В областна администрация Добрич са доставени бюлетините за предстоящите избори за президент и вицепрезидент и за народни представители на 14 ноември. За двата избора, които ще се проведат, са доставени по 181 000 бюлетини за многомандатен избирателен район Добрич, които ще бъдат разпределени и предадени на общините. Прости да бъдат доставени списъците на избирателите от региона и други изборни книжа. Организацията на изборния процес е по график съгласно разписанията в хронограмата на Централната избирателна комисия.